Здравейте хора, днес ще правим нова поредица има. Ще правим нова поредица. Докато говоря ще разказвам за страшни истории. И заради това, нека да започваме от сега. Значи, ако някой е чувал тази история, да не ме съди долу в коментарите. Така. Един път било 9 сутринта и майка му го повикала да дойде за вечера, но понеже казах, че е било 9 сутринта, нали, няма как, но се е съгласило детето. Момичето, тя е била голямата. И отишла, нали, и майка му го дърпа за ръката. Майка и я дърпа за ръката. И представяте ли си някой да ви вика и вие да отивате? И после майка ви да ви дърпа за ръката. Това малко е странно, но нищо. И после бързо са отишли в стаята на момичето. Да, стаята на момичето. И са се скрили под леглото, за да... И момичето, като питала майка си дали може да разбере какво става. И майка ми не казва нищо, защото бърза да се скрият. И детето и омръзнало и почнало да вика малко по-силно. И майка си сложила ръката върху детето си, защото да не говори. И така,